Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Вау! Стигнахме почти 100 000. Не знам колко от вас са прегледали всичките видеа, ама са само 8, така че ако желаете може да минете през профила и да ги погледнете. Също така имам един нов клип с една друга кола, така че може да ми напишете долу в коментарите, искате ли да качвам някакви видеа с нещо като мини ревюта на коли и дали подобни видеа биха ви били интересни. И разбира се, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден, защото има 40% от вас, които гледат без да са се абонирали. И сега е време да търсим интересни тиктокчета. Аз слага колана. Къде ще ходиш? А! Къде си искам? С кого ще излизаш? Оле, майко! С кой си искам? А кога ще се върнеш? Гледай си работа, когато си искам, тогава ще се прибираме. Ай, стига да е, всяка вечер излизаш. Остана на вечер вкъщи ми обърне внимание. О, милото! По цял ден от сутрин до вечер седя и те гледам вкъщи, какво още искаш? Искам само аз да съм ти приятел. Искам да прекараш времето си само с мен. Искам да си играеш само с мен. Искам да си само мой! Искам да си само мой. Това по-скоро трябваше да бъде той и гаджето му, а не малкият му брат. Ау! Моля! Това изглежда толкова болезнено, че ще се насълзи още малко, като го гледам. Какво? Котката се дразни от това? Трябва да го тествам с моите котки. Значи взимам едно дърво, един гребен и ще им го търкам до ушите. Очаквания по време на изласията. Набирания! А така, нацепи се като животно. Бягаща пътека. Коремни преси. Полезно хранене. Алкохол. Спане. Мързелуване. И спане по цял ден, разбира се. Как си легна? Сега ще се събуди, нали? О, ядене! Ядене, ядене, ядене! Това е монстъра след дюнер! Яде му се още, обаче не може да помръдне! Ако можете да си съберете лактите така... Чакай! Искам да го пробвам преди да разбера какво следва като съобщение. Така. Моля. О, ще щупя ръцете, бе, брат. Ужас. Тя дори си е разтворила ръцете настрани. Аз не мога повече. Смисъл, what the fuck? Това представям си, ако кача още от тренировките, което искам да се случи. Няма да мога направя. Ох. Ужас. И какво значи, ако можем? Ми аз не претендирам, че имам големи гърди, ама... Какво е той на ръката ти? Това се нарича подкожно мастило. Татус. Татус е. Цяло. Така, нищо против хората, които харесват татуировки. Ама... Ама... Това за мен е малко прекалено. Значи, ако насилствено някой ми татуира така ръката, аз ви казвам, че отивам в болницата. И директно искам да ми я ампутират. Не мога да си го представя. Просто супер много ме гнус от такива неща. Нали, като си ги представя върху себе си. Ама това става негова ръка, дори на неговата ми е гадно да го гледам. Обаждайки се на гаджето ми в 3 през нощта, само за да се уверя, че още ме обича. Колко от вас биха го направили това? Най-тъжното е, че дори няма да ти вдигне котенце. Няма. Не очаквай нищо хубаво. Айде махам го, че ми стана тъжно. Моля, какво си си набутал в носа, бе? А, подуши го и видяхте ли физиономията? Когато маймунът ти чисти носа. Лайфхак. Не иска да влезе.
Ми жена си. Не мога. Така е като имаш опит. Кът не влиза, трябва да го смажеш. Ей, това съм аз. В 2 часа през нощта, след стрим, когато отивам да ям тайно в кухнята, без да събудя нашите, тихичко така подскача ми и се оглежда даже, да не го види някой. Яш, яш, бързо, бързо. Чай да вземе и последното, за да е сигурен, че не е останало. Аз поне това не мога да го направя. Значи, винаги ми се яде супер много и колкото и да ми се яде, никога не го изяждам до края почти. Добро утро, пиялице! Ден трети след карантината. Трябва го носиш на работа, защото не мога ходи. Ай! Не знам колко от вас знаят, но аз никога не съм пил и няма и да пия. Но никога не съм носил някой чак в такова лошо състояние. Значи, въргаляли са се по земята, какво ли не, ама винаги са се изправяли и са си тръгвали сами. Продавате дуспа на най-добрия футболист в света, вижте каква засилка. Оле, тук се подхлъзна малко. Бягане, какъв спринт, какъв бос ще следва след малко, какъв поведен изстрел, вратаря след малко ще се пази и това ще бъде, разбира се, че е гол. Той е вратаря се пази вместо да пази. Ох, той е вратар. Буквално само да си беше мръднал крака, 2 см настрани щеше да спаси този удар. Гледайте. Опа! Не се получи! Тази болка не съм я усещал от години. И просто не искам да си го представя дори. Айде, арабския принц! Ще го носят! Айде, ухвърлите в басейна! Майко мила! Трябваше го хвърлите! Хайде сега всички да се вземат тревките, моля, и хавлиите, защото ще ги водим на какво? На баня! Пред бара! Хайде сега всички да се вземат. Пред бара, дай с на баня! Не мога! Ревност, ниво... Виж какви мускули има, олен! Да. Момчето си тренира, браво, ева. А това приятелката ли му е? Да. Тя има хубава усмивка. Моля? Хубава усмивка ли каза? Айде сега у нас с хубавата усмивка да ходи, да ти бере, да ти готви в Холивуд, на Мерисия! Айде, че тя като... Виж какви мускули има... За геви на мускулите, да, няма проблем. Уау! О! Това съм го виждал! Та игра искам да я направя. Ама не знам с кой. Еля са, брат! Предизвиквам те като се видим да направим такъв клип. Дайме, кой ще целуне пола? Аха! Това е как да научат кучето да лая, когато иска храна. Мале, много яко! Бате, това да си с парк и да паркираш една шибана кола на място, където мога спрат още две, е да си най-големия букук, защото са да отида да му щупа огледалата, кел файда, брате, колата не е негова! Нали? Това да си с... Това и аз много го мрази, когато ходя на фитнес, по принцип трудно се намират места за паркиране и като видя някой да ми е спрял на място за две коли, бърка ми в здравето. Игра на шише. И какво трябва да правят? Милото джудженце! То с тия кръчета! Всъщност той, ако се беше паднал дори с топката, той не може да я ритне. Тя е по-голяма от него. И в случая някой друг като се падне, той ще го труп. Това е цено, къде монстърчета да тича. Въпреки, че той е не толкова нисък, де, ама... Става ми жалничко, вижте го! Не мога спра да го гледам. Искам да го видя последен път. Вижте го как се опитва.
не! Много тъжничко ми става. И не мога да спра да се смея едновременно с това. Карането през 2029-та. Тесличката, Савойчето или там каквото е. Теса, I'm drunk. Take me home. Да го приберем вкъщи, защото е пиян. Оле-ле! Thank you. Това е перфектната кола за един пияница. Това трябва да е някакъв пранк ли? Well, I can't get it. А, това замина. А, извади го. Oh shit. Оу. Леле, не ми казвай, че сега всичките така ги е наотваряла. Опа, взимай друго. Е, само с едно ли? Това, което ми хареса в този пранк е, че мисля, че не беше нагласен, или поне така изглеждаше, защото повечето пранкове са някакви супер брутални и са супер нагласени. И че макар и да не беше това някакво о, вау, какво се случи току-що, поне беше нещо, което ми изглежда истинско. Ами хора, смятам, че видяхме достатъчно неща за днес. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, ако сте нов, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!